Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Както вчера имах това усещане, го споделих с вас вечерта след вчерашния епизод, днес наистина ще разговаряме за комуникацията. С един от най-подходящите комуникационни експерти по темата. Освен това, моя събеседник тази вечер и активно участва в популяризирането и разпространяването на и защитата, отстояването на различни граждански каузи. Нека ги сложим общо под шапката на идеята за върховенство на правото, справедливост, всеки му заслуженото. В правния смисъл на думата, не в онзи, в който днес на 9 септември може би някой биха цитирали или парафразирали тази конструкция, тази форма на речта. Всеки му според заслуженото, според деянията, когато говорим за деяния, пак в смисъла на наказателното право. Весислава Танчева ще бъде мой събеседник днес. Ще си говорим за комуникационната стратегия напоследък, която виждаме и ни залива от всевъзможни информационни средства с видео, звук или текст. Информационната стратегия на тези, които управляват, независимо как ще ги наречем, сглобка, некоалиция, евроатлантическо мнозинство, теза, която и аз уви съм защитавал, а именно необходимостта, и все още стоя за това свое разбиране, че е необходимо България да се управлява от хора с ясна проевропейска, прозападна, пронатовска визия. Просто защото ножа е много близо вече до кокала. Вчерашният епизод, онзиденшният епизод потвърждават това. Но така или иначе, днес ще си говорим за комуникацията, за това, което политиците ни правят като послание, как го правят като послание, а и не само политиците. Завърналите са бежанци в България. Част от тези знаменитости на прехода, които напоследък в контракоментар с моите събеседници определяме като хора с прякори или герои с прякори. Един такъв герой днес направи пресконференция в 12 часа на обяд. Впечатляващо, човек с повдигнати 19 обвинения, човек, който ходи на разпит за сега като свидетел, а и не само като свидетел, 19 обвинения са това, дава пресконференция и ни излага своята визия за стратегическо развитие на България. Да, много добре знам, че всеки е невинен до доказване на противното, на обратното, до доказване на неговата вина. Но все пак, в нормалните държави, тези към които може би част от нас, вероятно всички, които следят контракоментар, се стремим, има някакво разбиране за информационна хигиена. Аз не мога да си представя задържан и подлежащ на следствие, съд и присъда, следствието по-скоро е минало вече след като е задържан, но на съдебна процедура, в която той да тества своята невинност, един хипотетичен, високо поставен италиански финансов престъпник. Умишлено казвам финансов престъпник, защото в Италия финансовите, доколкото аз съм запознат, финансовите престъпления са приравнени с терористична дейност, както и антимафиотската, мафията и антимафиотските разследствия и действия правни са приравнени с антитероризъм, с антитерористична дейност. Поправете ме в коментария, ако греша, но съм го чувал достатъчно добре осведомен източник. Та не мога да си представя един предполагаем хипотетично, много високо поставен в йерархията на италианската престъпност, обвиняем с 19 дела, с 19 обвинения по-скоро, намиращ се в състояние на арест, макар и в по-леката му форма, домашен, с ограничителна гривна, да даде пресконференция. Наистина не мога да си го представя. По-скоро, така разсъждавайки в тази посока, пред съзнанието ми изплуват едни кадри от едни съдебни дела под земята в бункер, за да е сигурно, че никой няма да се опита и така нататък. И въпреки това, злите езици коментират, че въпросният подсъдим, един от босовете на италианската мафия, с знаци е комуникирал през тези видеотранслации на съдебния процес срещу него, кой да бъде ликвидиран и така нататък. Но излизаме от сюжетите на романите, от сюжетите на американското касово киноизкуство и се връщаме в българската реалност. Един човек дава пресконференция, след като той самия обясни, че е бил по неговата защитна теза изнудван за 60 милиона и който пак по неговата теза повел протестите преди няколко години, през 20-та година, когато заговори за хунта и когато заговори за мафия в държавата. Но той заговори и стана активен, когато хунтата и мафията, по неговите думи,
се обърна срещу него и започна едно по едно да му секвестира придобивките, които той, убеден съм в това, с честен труд е постигнал през всичките години на прехода, когато той е бил публичен меценат, ценител на българската история, археология и прочее, и разбира се, виден бизнесмен и предприемач в сферата на игрите с случайен резултат, хазартните игри. Това са уводните ми думи. Разпрострях се малко повече, въпреки че ценя вашето време, защото то е ценно и за вас. Започваме разговора, а и разбира се на моите събеседници, започваме разговора с Весислава Танчева буквално след минута. Вижте рекламния спот на моите партньори, рекламодатели и приятели от Културния център G8. През това време бъдете активни на канала, споделяйте видеото, абонирайте се, ако не сте го направили. Пишете коментари, канете свои приятели. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на хора, които още не са чули за контракоментар. И разбира се, вашата подкрепа е изключително ценна и аз съм ви благодарен. Благодаря на вашата подкрепа. Контракоментар не изчезва. Начините за подкрепа съм ги описал под видеото в описанието към всеки един епизод на контракоментар. G8 и веднага след тях Весислава Танчева. Това бяха G8, ето я и Весислава, днешния събеседник и ваш гост в контракоментар. Здравей! Здравейте! Благодаря, че прие поканата за този разговор. Аз те хващам буквално по средата между твоите занимания, независимо дали професионални или в свободното ти време. Ценя и свободното време на моите гости, разбира се. Чуваните ми думи, наистина няма да те спра, ако искаш да говорим и за Боец. Какво правите, последните ви дейности, активности? Но наистина ми се иска да поговорим за комуникацията, защото струва ми се напоследък комуникацията отново взе да куца. Комуникацията между политическото и нас, просто смъртните, хората малко по-надолу в обществената йерархия. Дали има някъде някаква грешка? Чуваните ми думи, има ли нещо, с което да си, не си съгласна? Не, няма с какво да не съм съгласна. Аз също чух поне частично, може би, най-важните неща от днешната пресконференция на господин Божков. Както винаги, не се изненадвам от неговата нагла претенция да изкара сам себе си някакъв борец за граждански свободи и политически права на гражданите и не само на гражданите. Това във всяка една друга държава би било възмутително. Това е с едно Тото Раина да си вкара в затвор, нямаше социални мрежи, да му вкарат в затвора 20 на журналисти, на които той е напоително да обясни своята визия за бъдещето на Италия, да. Да, нещо такова. И знаеш ли за какво се сетих, докато ти говореше? Спомняте ли си ложата P2? Пак италиански скандал. Да. Голям скандал, смъртно, този път финансов. Да. Така. И аз вече съм позабравила някакви неща и нямах време, докато ти говореше, да потърся. Но това, което аз помня от това скандал от 80-те години, да припомня на вашите зрители. Ние сме били родени тогава, драги зрители. Били сме родени с Весислава по това време. Да, и даже сме били достатъчно, как да кажа, съзнателни с къла си, за да следим тези неща. Да. С тези неща. Става въпрос за едни много сериозни финансови престъпления за връзки на една на масонска ложа, италианска масонска ложа с името P2. Забравила съм какво беше думата, съкръщение от какво беше P, буквата P. Но в крайна сметка ставаше въпрос за финансови измами, в които бяха замесени няколко големи банки, включително банката на Ватикана. Тоест, наистина ставаше въпрос даже не за мафиотска, за международен престъпен картел, не знам как по друг начин да го нарека. Разбира се, този скандал в Италия все пак завърши с арести, съд и даже осъдителни присъди. И вероятно един от малкото, ако не е единствения, за който аз мога да се сетя
съдебно дело в света срещу организирана масонска, извинете, не мафиотска, но не масонска, мафиотска. мафиотска. Точно така, който все пак завършва с някаква форма на справедливост. И си го представих как по времето на тия събития, които ние следяхме по тогавашната, разбира се, комунистическа телевизия с всичките условности за това, как, нали, тези финансови гиганти, които бяха откраднали по това време стотици милиони от хората, същия начин, както Бошко, викат пресконференция и обясняват как правителството им е виновно за това, че са ги хванали всъщност. Но при Бошков нещата стоят по същия начин. Правителството му стана виновно тогава, когато тръгна срещу него. Когато хунтата тръгна срещу него. Хунтата на Борисов стана враг на Бошков, когато той фактически, според информациите, които по това време изтекоха, и той го е намеквал многократно, е отказал да плаща повече такива десетки милиони, може би е поискал нещо различно, нямам представа какво е станало, не участвам в тези среди, но на практика те му взеха бизнеса по един доста насилствен начин, като принудиха бившите му съдружници, ако си спомнеш, да свидетелства срещу него и да го обвинят в всички грехове на света. Така започна всъщност тагата Бошков. А това, че по нещо ми напомня, да. Спомена все пак историята как продължи тогава. А това, че Боец се оказахме единствената организация, която по това време подадохме сигнал до прокуратурата за организирана престъпна група, в която вкарахме всички, които според нас са участвали в това размяна, това искане и даване на подкуп, защото да не забравяме, че и даването на подкуп в България е престъпление. Нашия сигнал до прокуратурата беше срещу Борисов, Горанов, Меда Стоянова, Севда и Васил Бошков. Това е за нас организираната престъпна група, ако тя се е състояла. И който трябва да докаже, че тя се е състояла по това време — Гешев, сега Сарафов, след Сарафов Пешев, Кележев, който ще да назначат след това, защото ние сме в такава някаква нестабилна прокурорска конструкция в момента с временен характер. Уж. В крайна сметка той ще трябва да разследва именно това. Престъпния сговор между хора, свързани с властта, и хора, участващи, пряко участващи във властта, и хора, които пряко участват във висшите ешелони на бизнеса в България, при това на един бизнес със съмнителен характер и лошо реноме, какъвто е хазарта. Защото няма никакво съмнение, че в продължение на дълги години Васил Бошков беше некоронованият цар на хазартния бизнес. И за да прави който и да е друг хазартен бизнес, бизнес с залагания, бизнес с ротативки, бизнес с машинки, с каквото ще да е свързано с игри и хазарт, трябваше да мине през разрешението на Васил Бошков и хората около него. Това не е тайна за никой в този бизнес. Тоест, ако говорим за времето преди Васил Бошков да стане издирван номер едно в България, да бъде обвинен в 19 смъртни гряха и да избяга по един доста специфичен начин, спомнеш си как следихме самолета му, къде лети, къде каца в ония ранни месеци. Все едно следим самолета на Пригожин, общо взето, да. Буквалния смисъл на думата, нещо подобно беше. Преди да избяга по този, да го наречем, традиционен за хората от неговата черга начин, защото и другите го направиха, Васил Бошков си беше част от групата, която осъществяваше това крадене, като е заделял по собствените му думи, и понеже не е единствен, съм склонна да вярвам, че има някакъв подобен модел на поведение на този вид бизнеса и не само на този, е заделял една част от спечеленото по незаконен начин с хората, от които да бъде недокоснат е зависело. Ние ще се върнем и ще се върнем, да. И ще, даже може би ще затворим разговора отново с няколко акцента от тази пресконференция. Кратка, между другото, и така постна по мо. Напоителна, но и постна, по мое мнение. Нали, като, без особено интересно съдържание. На практика, да, като зелева чисто чорба, примерно, ама с много малко зеле и повече вода, нали, в нея. Да, и сол, и нещо такова. Трябва да я погледнем от гледна точка на комуникацията, за която е темата на нашия разговор в момента. Това беше единствената причина тази пресконференция да се състои. Беше желанието на Борисов да... Добре, че ги бъркам дамата, на Бошков, да каже, че Борисов е враг, мафиот, който трябва да бъде отстранен от вас, да обрече Бошков да ни го каже. Ние това въобще не го знаем, никога не сме си го помислили. Не сме го и чували даже, и никой друг не го е казал освен него. Да. Никой друг освен него не го е казал. Аз в комуникацията напоследък ще бих така, да речем, няма да обхвана по-голям период от бомбата край пътя на Гешев, Пешев, Келешев и прочее, както ти тази игра на думи ми хареса, затова я запомних. През няколко подобни знакови събития, вероятно в разговора ще си припомним за тях, но според мен последното преди пресконференцията на
Васил Бошков черепа. На мен ми направи впечатление един много така иновативен формат, при който пиар интервюира премьер. Съвтем. Господин Найотицин. Да, Себна ТВ, може би в друг, в друг формат. Точно ще да кажа, че когато къвто се събереш, такъв ставаш. Себна ТВ, Найо ТВ, не знам какво следва. Байо, Зайо, Байо ТВ, няма представа какво следва от тук нататък. Но това не, Зайо, Байо е зрителя обикновено. Зайо, Байо е зрителя. И дали периодично според, да, според случая с шапка или без шапка, нали, ако така продължим метафората. Нещо от сорта. Да речем, че ние сме за Байовците, ние сме 9 милиона и вече, извинявайте, драги, след 36 милиона мишлета. 3 от мишлетата, 3 милиона се спасиха на някъде, но останалите тук все още... Да. Да, това исках да попитам. Тази, не знам, то не е и пресконференция, това е въпроси и отговори сесия, обаче те са, нали, контролирана. Това е 100% контролирана среда. Пиара, нали, той... подбира въпросите, може и да пусне някой друг въпрос, нали, за цвят, за вкус и за, така, за екстраваганца малко да вкара в сюжета, но то е продължение на или по-скоро кулминация, както казах, на цялостното творчество от конституирането на този парламент. И тук отново аз виждам съществен дисонанс, асинхрон, може би, между посланията и действията. Не може. Търсил съм отговора, включително и с хора от управляващата формация, независимо коя. Не може да има такова разминаване, нали, преди и след избори, датата на изборите. Преди изборите едните са крадци, другите са мафиоти, след изборите сме евроатлантици. С това струва ми се обесценява и самата евроатлантическа идея. По-лошо. Това обесценяват напълно усилията на хората да постигат някаква промяна със собствени сили. По този начин казаха на следващото поколение: каквото и да правите вие, каквото и да си мислите, че правите вие, ходейки да гласувате или не ходейки да гласувате, ние правим онова, което си решим. И можем да ви приказваме преди изборите едно, а след изборите друго. Преди изборите да определяме един или друг като мафиоти, престъпници и хора, които трябва да бъдат разглобени и схеми и така нататък. След изборите ние се съюзяваме с тях, те стават прекрасни и добри и можем да пишем конституция с тях, независимо, че те дори не са вълка, който си е сменил кожата. Дори не са си сменили кожата. Това е същия вълк, добрата става сила кожа. Няма разлика. Да. Този комуникационен гап, ти си го хванал съвършено правилно. Тази комуникационна пропаст между това, което ни комуникират преди изборите и това, което правят в действителността след изборите, на практика руши окончателно доверието, но не доверието в конкретните лица, които са излъгали, защото те тия конкретните лица, които са излъгали, са малката част, които имаха някаква степен на доверие преди изборите. Те просто окончателно да разрушиха всякаква форма на доверие в политическата система на България и по-лошо от всичко всякаква форма на доверие в демократичния процес в България, включително в процеса наречен гласуване. От друга страна обаче, виж какво се получава. Аз наистина и все още, ето до този момент, нали, 9 септември, другарките и другарите празнуват днес, та до днес, нали, още съм на мнение твърдо при това, че на нас ни е необходимо правителство, което наистина да запази и да затвърди евроатлантическата ориентация на страната, защото тя е сериозно компрометирана, разклатена и така ерозирала заради различни явления в политиката. Константата е БСП, разбира се, в този сюжет. А кое правителство според тебе не е такова? Дай ми пример. Кое не е било такова? Да. Кое правителство до сега известните нам има намерение да не сме в евроатлантическата общност, т.е. да излезем? Остави Възраждане на мира. Кое правителство, питам? Правителство, което иска България да излезе от Европейския съюз? Правителство, което иска България да напуска НАТО? Имаме ли такова до сега? Да, като декларирана цел, наистина, напускаме ЕС, напускаме НАТО, може би единствено хора като Копейкин и Сидоров, нали, в политиката българската се говори. А кой е Копейкин? Чакай, само да си довърша въпроса. Нали, не спорим в момента, изчистваме концепцията. Това стана ми интересно. Но със своите действия, Орешарски, ако приемем, тогава имаше едни истории около Южен поток, Европейската комисия го спря, пък го приписаха на американците, защото покойният Маккейн дойде, нали, в България. А пък Орешарски се видя с Милер, нали, шефа на Газпром, и каза, че никога няма да разберете какво сме си говорили 4 часа. След това, там какво беше, нали, преди това тройни коалиции, след това имаше някакви правителства, които, нали, сега да не ги изброявам всичките, но дори последното
сложно коалиционно правителство около премиера Петков. Там имахме една Корнелия Нинова, която, нали, с почти като Жана Дарк на барикадата, нали, само през трупа ми един куршум ще замина за Украина. Да, нали. И само на думи. А на практика, точно Корнелия Нинова е човека, който разписва и разрешава най-големия износ на оръжия за Украина в цялата история на войната срещу Украина. Тоест, ти си оптимист по отношение на, по отношение на риска, наистина в България да доминира, да започне да доминира евроскептичното или антиевропейско настроение. Не, аз съм настроение. Абсолютен оптимист в това, че в България няма нито една партия, която иска да се откаже от европарите. Дори Копейкин. Нито една. Копейкин е фигура, Копейкин е създаден конструкт от другите партии, за да служи като плашило. За да може да ни го показват всеки път, когато трябва да направят някоя сглобка, като тая, която свършиха. В известен смисъл, виж... дори Радев е такъв, ако трябва да сме честни. Дори Радев да. Прави точно това. Радев като че ли в някакъв сговор с ГЕРБ и ДПС, винаги преди да се наложи те да наложат своето мнение, да използват влиянието си заедно с Продължаваме промяната и Демократична България, Радев като че ли се наговаря с тях, отива и изтърсва някоя безумна глупост, която възпалява хора като мен и като тебе и започва да се чувстват адски възмутени от цялата история. След което, разбира се, той никога, ама никога през цялото си участие във властта, не е направил нито една крачка, която да не е направил Борисов и Пейски преди него. Защото айде да се върнем пак на евроатлантизма на тия хора, за които говорим в момента, че са евроатлантици. Нали, турски поток, нали, за това го изследваме от години, защото той на практика обслужва само единствено не евроатлантически цели. Той е изцяло антиевроатлантически проект. Реализиран изцяло от партия, която сега декларира, че е евроатлантическа и даже се бие в гърдите, че ще ни управлява след няколко месеца. Ни пазени от Путин. Ротационно. Ротационно ни пазят от Путин. Е, уморително е пазенето от Путин, така е. Добре, да остане малко на Копейкин. Да. Да остане малко на Копейкин и неговата комуникация. Да. Аз се обзалагам с висок коефициент, че той ще участва на евроизборите. Не лично, неговата партия. Мисля, че той няма да отиде в Брюксел или в Страсбург, защото това ще отслаби неговото присъствие в България. И това е партия еднодневка. И докато имаш го има Копейкин. Той. Лично той, ако е в Европейския парламент, нали, той ще е по-слаб в България, защото трябва все пак да е там. Съм съгласен. И той ще остане тук, но той ще е локомотива, който ще изпрати вероятно трима евродепутати от Възраждане. Да, точно както Карада и Пеевски са винаги начало на листа за евроизборите, след това никога не отива в Европейския парламент. И виж сега нарушение на всички възможни закони, в това число български изборен кодекс. Дори ако се позоваваме на някакви витиевати такива обяснения на Конституционния съд, дори да не е на закона буквално пряко нарушение, то е нарушение на логиката и на нормалната, така, нормалните нрави в политиката. Ти се кандидатираш за евродепутат, отивай там, бе. Като си спечелил изборите, отивай там. Иначе чисто да се кандидатира. Иначе стани подгласник на някой, застъпник за някой, нали, показвай се с него по телевизорите, аз съм неговия човек. Нали. Да. Асене, освен това си е чисто нарушение на закона. Законът е много категоричен в това отношение. Има поредица от събития, които трябва да се случат, за да може да не те изберат. Никъде в закона, ама никъде, не е позволено и не е оформен конструкция, в която ти се отказваш от участие в изборите, след като си ги спечелил. Да. Ти това, си избран, заклеваш се като новоизбран, подаваш оставка, гласуват ти и се връщаш. Да. Но за да така се закълнеш в Европарламента, трябва да се откажеш от депутатско си място в България. Така е, да. Това е което всъщност прави неизбежно нарушението на закона, защото нито Карадия, нито Паевски някога си имали намерение да се отказват от депутатските си места в България. Също се ще направи вероятния Копейки. Но виж, всъщност да, и този сценарий, да, така ще го прецени внимателно, дали не могат, дали пък няма да го прецакат изведнъж, тук виж, на Конституционния съд. Не, викаш точно пък заради него да вземат да спазят закона, нали? Тук виж па да спазят закона заради него, защо не? Но неговата комуникация ми е много любопитна. Той напоследък, тук ще предам прецизно смисъла на неговите изказвания. Беше го написал някъде, мисля, в писмена форма го беше изложил. Това, че нали, в, да, след една от срещите или с словашкия си колега или с, в АФД, в Германия, нали, с Алтернатива за Германия. Той беше казал за силна България в Европа при предоговорени условия или нещо от рода правила. Тоест, да, ако разтълкуваме неговите думи, нали, той е там, нали, ще излъчи, ще участва на евроизборите, за да предоговори членство на България в Европейския съюз. И пак те питам по кой закон? Аз се замислям за друго и това ти подавам темата. Всъщност той казва, аз стоям в Европейския парламент, за да предоговоря договора за присъединяване на България. Ама това са пълни глупости. Няма. Ама той не се ли предоговаря с Европейската комисия? Първо и второ, в самия договор няма вариант да предоговориш договора. Да.
Там няма такава кауза. Договорът е договор. Той е подписан, той е присъединителен, той се отнася за всички европейски държави еднакъв. Еднакъв, да. Това, което е различно за отделните европейски държави... Ако иска да го държави, прекъсва, да види как го правят британците. Имаше не, там излъчен комисар, който беше по преговорите. Няма друг начин. Единственият начин е този, който направиха британците. Да. Да подават заявление за напускане на Европейския съюз, напускат Европейския съюз. Вече в преговорите при напускане на Европейския съюз си договарят условия, при които ще партнират в бъдеще, но вече не са част на Европейския съюз. Договор за договора, който ни е присъединителният договор на България с Европейския съюз, няма вариант, който да бъде предоговорен. Това, което той вероятно има, но понеже всички говорят така през куп за грош, без да се обръщат внимание на детайлите, това, което е различно за различните държави, защото договор, както казах, е еднакъв за всичките държави, са главите, които те са затваряли, условията, при които са затваряли отделните преговорни глави в предприсъединителния фонд. Предприсъединителното период, време. Период. Период. В този предприсъединителен период за България приключи през 2006. Той е такъв, какъвто е. Копейкин по това време е бил, как да кажа, младши сътрудник в ВМРО. Най-вероятно. Защото, нали, нещо такова. Замисли, и не си спомням ВМРО като партия. Това е истина. Малко повече. И вече мисля на член на ВМРО. Дори да е бил, нали, като симпатизант на партията, ВМРО и до ден днешен не са партия, която искат на излизане на България от Европейския съюз и предоговаря на някакви условия. В никакъв случай. ВМРО, колкото и критики да имаме понякога към тях заради поведението им, което наистина граничи по някой път с националистически екстремизъм. Въпреки това са партия, която не настоява. Тя е евроскептична, но в никакъв случай не държи България да напуска Европейския съюз и да променя по някакъв начин условията. Да не говорим, че това е невъзможно. Знаеш ли какво ми е интересно? Никой никога не се е сетил да го каже това публично в този момент. Защото Копейкин е такъв, какъвто е. Той е конструкция, изкуствена, но създаден субект като партия, като личност, целта на която е да плаши. Буквално той е плашилото, което ГЕРБ ни развява всеки път, когато трябва да свършат нещо, с което ние не сме съгласни, за което трябва все пак да постигнат някакво, как да кажа, коалиционно споразумение. Както бяха Атака с ДПС преди време. В буквалния смисъл на думата. Скачени съдове, но при Атака и ДПС играеше ролята на скачения съд, когато едните се активизират, симпатизантите на другите също се активизираха и започваха да си предават изборни флуиди един на друг. При Възраждане и ГЕРБ... Имаше химия между двете, да. Разбира се. При Възраждане и ГЕРБ друга е конструкцията. Там по-скоро има съгласуване на действията. И съгласуване на действията в посока Възраждане прави нещо, което да възмути избирателите на Демократична България, за да може ГЕРБ да каже, ето, ако не сме ние, са те. Буквално. И тогава обаче, когато не им трябва плашило, пък им трябва патерица, тогава пък Възраждане гласуват с ГЕРБ, както сме ги виждали да го правят много пъти. Това също... Не, то няма как. Това няма логика, по която това да искат да го комуникират адекватно. Те просто ни го играят и ние го гледаме отстрани. Но то самата мен... играе комуникацията, която... Това има комуникационния план. Да управляват между страха и облегчението. Т.е. непрекъснато да създават проблем, решението на което са те. Ако питаш мен като класически пиарски конструкт, това е доста добро решение. Създаваш проблем, а ти си неговото решение. Да, ти си неговото решение, точно така. Да. Пеевски, ДПС. ДПС в момента сякаш са нещо като постоянното присъствие на БЗНС едно време, преди 89-та година. Хем са във властта, ама хем, нали, не са. И тук също струва ми се, ако, нали, ГЕРБ ясно, те имат този интерес, колкото по-дълго властта не се интересува от тях, а по-скоро се реализира през тях, толкова по-добре за тях и персонално за лидера им, когато Бошков определи като мутра мафиот и хунта, нали, хунтата. Той е част, може би атаман, шеф на хунтата, тъй като наистина в днешната пресконференция на Бошков, Борисов беше главният адресат общо взето и народа, който през Бошков ще получи благоденствие. Но за нея по-натам. И сега, те сякаш наистина струва ми се, градската демократична общност, ППДБ, не се справят с това да ни обяснат, аджеба, какво прави Пеевски, ето, днес или, кога беше, днес или вчера, отново лидерска среща с ДПС, вчера новините вечерта мисля, че беше, отново лидерска среща с ДПС. Десислава Атанасова обяснява, вероятно, някой от
в кавички нашите хора, нали, обяснил защо е необходимо. А той не има необходим. ППДБ плюс ГЕРБ СДС прави над 121 гласа в парламента. Той... С ДПС са 166. Математически, да, ако говорим за конституционна реформа, но за евроатлантическото мнозинство 121 гласа те ги имат. Не, бе, то оправданието беше да ДПС да е там, за да има конституционна реформа. Това беше комуникирано да, към нас. Да, да. Трябва ни ДПС да участват в нашите лидерски срещи, защото иначе без тях конституционна реформа е невъзможна. Аз не виждам да са се засилили към каквато и да е форма на конституционна реформа. Тя сякаш вече остана на заден план. Мисля, ние направо я забравихме конституционната реформа. Не, че съм съгласна точно този парламент да прави конституционни реформи, ако трябва да съм честна. Всъщност по-добре да я забравя. По-добре да си гледат ротация. Да. Извинявам се. Знаеш ли, новия парламент, т.е. новия, старата сграда на партийния дом, така наречен парламент в момента, много ги улеснява в това отношение, защото срещите се случват на места, където до журналистите нямат достъп. В старата сграда всички срещи бяха ясни и очевидни, защото за да стигнеш до някоя зала, в която можеш да събереш повече от 10 човека. Минаваш по коридорите. Минаваш по коридорите и кулоарите между всички журналисти, камери, всички виждат кой в коя зала влиза и така нататък. В тази сграда, в която са сега, това става на място, което е на етажи разделено от място, на което опетават журналистите. Тази сграда е идеална за сглобки. Това съвършено. Също е... Тя е добре сглобена самата сграда. Тя, нейната цел е такава. Сглобката на тази сграда е такава да изолира народа. Тогава народа имаше друг смисъл. Значи всеки, който е влизал тази зала и се е загубил поне един път в нея, защото той е неизбежно в първите няколко коридорите, да се загубиш в тази сграда, е очевидно, че тя е строена като лабиринт, тя е строена като цитадела, която да бъде отбранявана едва ли не от народната любов и това да е последното място, на което функционерите на БКП да могат да се влязат, за да избягат по тунелите, които са отдолу. Това също е един комуникационен казус, който трябва да бъде решен. Дали го решават или не. Най-малкият дан си ясно сметка, че не, той не е най-малък, но той е при нормално население на тази сграда, този проблем е за известно време под условие пренебрежим. Съветския ГЕРБ отгоре. Казвам го много внимателно. За известно време при нормални хора, нали, ако аз ги посоча по именно 240, сигурен съм, че нещата ще, нали, ще имаме и ляво и дясно в парламента и, нали, няма да ни пречи толкова много. Но като цяло това е комуникационен казус, който те трябва да решат. Решават ли го адекватно? Защо се върнаха в зала Георги Кирков? Не, ми, какво беше? Васил Коралов или Георги Кирков? Георги Кирков мисля, че беше. Не е важно. В зала партийно величие от миналото. Да. Мисля, че Васил Коралов. Да, все тая е официално. Бивше партийно на БКП величие, да. Та въпросът ми е дали осъзнават и дали решават този комуникационен казус. Не искам да кажа проблем, умишлено бягам от думата, за мен това е проблем, но има да решат казус. Ние сме в сградата на БКП. Решават ли го този казус? Не, дори не опитват. Смисъл това изобщо някак се опитаха да го изтрият с гумичка, давайки там няколко десетки, колко милиона станаха за ремонта на тази сграда, вече ясно помня. Много бяха милионите. Давайки някакви милиони, сякаш с гумичка ще изтриеме миналото на тази сграда. Ма тя си е същата, тя си е бастион, тя си е лабиринт, тя си е цитадела за отбрана. Тя си е цитадела за отбрана от хорската любов. Това е една от малкото сгради в България, които е невъзможно да обсъдиш от всякъде с хорска любов, както казахме. Българския парламент, добър, лош, тясна е, много е тясна сградата на българския парламент. Аз ти знаем, защото сме обитавали вътре и сме опитвали да работим в нея. Тясна е у нас сграда, няма съмнение. Но може би трябваше да се намери някакво друго решение, като се изведат от унази сграда тези дейности на парламента, които позволяват. Например, администрацията. Какво пречи администрацията да се настани в партийния дом, вместо да обитава третия и четвъртия етаж на парламента? Какво пречеше групите да... Комисиите, парламентарните комисии наистина да заседават в партийния дом. Какво пречеше парламентарните членовете на парламента наистина да имат кабинети между в партийния другото дом тогава, когато са им нужни за срещи с избиратели, извън всяко съмнение са им нужни. Но самата парламентарна дейност би трябвало според мен да се върне някой ден прекрасен в сградата, за която е предназначена за това. Защото тя сега не е само комуникационен, той е проблем. Той е проблем и имиджов. Партийния дом още две поколения напред ще си остане партиен дом. С всичките му недостатъци. Сега се сещам, че всъщност отдалечеността от залата за гласуване, примерно ако ползваш помещение в партийния дом за заседания на комисиите,
Не е проблем. Аз изпомням, бил съм на среща с американски сенатор. Срещата беше предварително регламентирана там от примерно до 4 без 5, защото или до 4 без 10, защото в 4, нали, ще гласуват в зала нещо. Има един часовник на стената, той си го гледа, докато разговаряш, нали, с него, гледа го и там, като влезе в червеното, да, нали, казва, трябва да приключваме, че отивам, нали, имам 5 минути или там 10 минути, докато стигна точно до залата. Така. Това е въпрос на правилника, Сене. Това е правилника на парламента. Правилника на парламента се гласува от парламента, не от мен и от тебе. Ние не можем да кажем как народните представители да работят, но истината е, че ако искат да работят, да бъдат парламентаристи, а не да се скрият в някаква сграда зад лабиринт от коридори, асансьори и постове на НСО, биха могли да го направят по изключително елегантен начин, но те не се стараят. В смисъл, даже още по-лошо е според мен. Ние имаме в манталитета на всичките тях, за съжаление, на всичките 240, като че ли ние имаме в манталитета да работят прозрачно. Защото помниш, ние с тебе сме си говорили на тема какво е република. Република в крайна сметка означава точно това. Публично управление. Управление, което става прозрачно публично управление. Управление, което става на площада. Управление, което става пред очите на хората. Така че да няма подозрение или поне подозренията, че някои решения, касаещи цялата държава и всички хора в нея, се взимат някъде на тъмно, да са минимални. А като се местят така в старата сграда на партийния дом, на практика увеличават усещането у хората, че все повече решения се взимат на тъмно. В сграда, която е предназначена да взима решение на тъмно, а не обратното. Защото истината е, че който и да е проектирал, не мога в момента да си спомня името на архитекта на парламента, който и да го е направил това, той е мислил именно за това какво е прозрачното управление, какво е парламентаризмът на да държава. Да. Всъщност, като се замисля, наистина тя е направена да бъде достъпна и прозрачна, наистина. Тези, които са в залата, аз няколко пъти вече го давах примера, ще го дам отново с Бундестага след ремонта, не си спомням дали след втората световна или няма значение, и напоследък ремонт е извършен. Така е направен, че всъщност над залата пленарната има един голям стъклен купол и там по спирала до върха се качваш отстрани, нали, през цялото време, аз докато бях там, през цялото време те заседават долу, гласуват, изказвани от трибуна и какво ли не. А гражданите, които посещават, нали, Бундестага, те се разхождат да буквално, да, над главите им ходят, отгоре над главите им. А сега, това за да е влезеш... символно. Това е символно, че ние сме под хората. Разбира се, че е символ. Над нас са хората. Така създаваш... Окей, то може да е, как да кажа, илюзорно това впечатление. В голяма степен всички държави по света можем да ги разделим на дейностите, в тях можем да ги разделим на светлата част и дълбоката държава. Няма държава, която да не съществува някаква степен на взимане на решение на тайно и секретно, и така трябва да бъде според мен. Това е нормално. Но това може да бъде възприемано от обществото като нормална част от работата на държавата, само ако държавата е доказала, че през останалото време, когато взима решение на светло, тя ги взима в полза на обществото. Нещо, което при нас, ние деца казват, тогава... публичните решения на нашите парламентаристи не се доверяваме, какво остава на такива, които се вземат без да ги виждаме. Ние за публичните се питаме дали са публични, какво остава за другите, нали? И тогава имаш доверие и в службите. И тогава които... идва някой и ти обяснява как решения всъщност се взимат в някакъв девически манастир на... Щях да кажа лошо дума. На другия край на географията. Но, и всякаква илюзия за публичност на управлението, за републиканско управление на държавата и се изпаряват на секунда. Част сградата на партийния дом, какво беше? Дом на Българската комунистическа партия, партийния дом, партия, да. Тя е част от значителна, много масивна част от разговора по принцип за визуалното наследство от това време. И естествено напоследък, покрай и агитката на Левски да са живи и здрави момчетата, и господин Раянов, нали, с чука, който беше решил да върши работа тука, казвам го без никаква негативна ирония, разбира се. И разбира се, благодарение на Манолова, и оградата, поставена от, мисля, че община Средец на Трайчо Трайков, отново изплува темата. Но тук също, струва ми се, има моето мнение, и го задавам като въпрос към теб, има сериозни комуникационни проблеми. Има ли и какви? Огромни комуникационни проблеми, но те са генерирани от близо 200 годишни наслагвания на пропагандни внушения и клишета. Кво има предвид под 200 годишни? Че съветската армия ни освободила от турско робство, нали? Ако упростим.
Интересите на империите от преди 200 години и в частност двете империи, Османската империя и Руската империя, се сблъскват върху Балканския полуостров в 7 поредни войни, които засягат Балканския полуостров, от общо 11 водени между тия две империи. Да. И така наречената освободителна за България война, тя е една от многото. Но, далеч преди да се стигне до нея, както се казва, трябва да пренапишем нашата история, защото нашата история маргинализира и направо заличава исторически факти от миналото, което означава, че проблема не е само комуникационен, проблема е образователен. Той е проблем на националната сигурност, ако трябва съвсем да задълбаем в нещата. Защото този образователен проблем, който неглижира една част от реалностите в историята и буквално подменя друга част от нашата история с фалшива такава, с чисто руска такава, крайна сметка води до създаване на поколения след поколения облъчени и зомбирани хора, които виждаме в момента да застават до Мая Манолова и с голи гърди да бранят една въжа, написана върху камък. Защото това, което е написано върху камък, комуникационно погледнато е лъжа. Ние имаме окупационна Това не са червена онези други 10 неща, написани на камък, да. армия. Не, това е лъжа. Тези 10 неща, там, да ги, те, как се казва, бяха 15, но докато слизах от планината, изпуснах една и Няколко, да. така, но това е лъжа, написана на камък. Освободителната армия в България е окупационна червена армия. Ако там пише, че окупационна червена армия трябва да сме благодарни, всички щяха да са възмутени от този паметник. Но понеже огромна част от населението в Да, от България все признателна. още Да, но вярва ти в си тази. права. Всъщност това е много сериозен аргумент. От признателна България на съветската окупационна армия. Това Което е трябва да вярно. пише реално, Което е да. вярно, България е окупирана до края на 1947 година. От признателния Не, български народ на разбира се, съветската окупационна армия. 1944 година просто имаме един военен преврат, подкрепен от армия, която влиза в чужда армия, която влиза на нашата територия. Нямам представа от кого са ни освободили. Очевидно, от част от нашето собствено население добре са ни освободили. Но това е окупационна армия, която по Аз. първите документи на самата армия си е окупационна. Тоест, ние не сме си го измислили. Аз това, което усещам като така, до мен достига като комуникационен дефицит, проблем, е това, че в крайна сметка един много важен въпрос намира отговор в всички послания, които чуваме. Трайчо Трайков беше мой гост в контракоментар. Очаквам госпожа, как беше, областната управителка Тодева, Ваня нали, с друг. Тотева. Тодева. Тодева. Нали, Тодева. очаквам да приеме поканата за, нали, за участие в контракоментар. И други хора сме го коментирали въпроса, но за мен неясно остава кога. Сложихме ограда, имаме заповеди, тя сега, нали, обжалва. Днеска беше срока. До днес беше срока да се махне плочата. И Не, не, утре е кога ще го срока. махнат, кога ще го демонтират, Да, нали? днеска. Това са сроковете. Днеска. Не се шегувам. Срока е днес. Днес Е, изтича тогава срока. Даже вчера, производният извинявай, за въпрос плочата е беше вчера. А с тогава скелето е произ... до понеделник. Утре. да се А, сложи други ден. да Да се се сложи сложи скелето. скелето, да. А, така. Понеделник. Тогава резонният следващ проистичаш от това въпрос, ако сроковете днес и в понеделник бъдат нарушени, което 100%, А те 101% вече ще се един е случи, нарушен. Плочата си е там. да, тогава следващия въпрос е дали това не е поредната пара в комуникационната свирка преди местните избори. Ами, то се чу още преди един месец, когато бяха взимани тези решения, че има някакво негласно споразумение до местните избори да не се пипа паметника. Тоест да се тупа топката и да се отлагат с някакви Центъра на терена, решения, да, с някакви аргументи действията. И вече след местните избори, какво себе покаже? Местните избори са, как да кажа, лакмус за това, кой ще управлява София следващите 4 години. Ако това мнозинство се окаже достатъчно евроатлантическо, такова и сме видели да махат най-сетне моча. Но махането на моча няма да ни реши проблемите. Нали разбираш, че мочовци в България има ужасно много. Нали, да. безбройните альоши, качени по хълмове и по централни площади в градове и села в България, са наистина над 400 паметници на освободителната червена Е, армия. не, Нямам представа, що е то, нарешено. за съжаление, тези, нали, каменните мочовци, те са вторичния проблем. Първият Между проблем е, другото, че има да поздравим повече. днеска Да. един пловдивски художник, който отиде и сложи кавички на думата освободителна върху паметника на Альоша. Наистина ли?
Това съм го пропуснал. Ще потърся, да, ще потърся снимка. Вижда, да. Кавички решават до някъде проблема. Смисъл, чисто имиджово това е доста силно. Но... Браво на него, наистина. Това е много добро. Третия, три дъжда и три пъти ще завали и ще изчезнат, но така или иначе е важно, че това е гражданско отношение. Да. Не е точно чупана. Не, не. Стъпка в правилната посока. Всяка стъпка в правилната... Като малкото дете. Ако гледаме на нашето общество като на едно малко прохожащо скъсалост от тоталитаризма дете, нали, то трябва да се поддържа. При всяка първа, втора, трета стъпка го поддържаш да не падне. Защото ако падне, нали, стресира се, да. Може да се оплаши следващия път да се опита да проходи доста по... Да мина седмица, две, нали, ще пълзи през това време. Така че всяка плаха стъпка трябва да се поощрява. Браво на този човек. Но... За мен проблема не е с каменните мочовци, а с прекалено многото пчелички маи и копейки в българското публично пространство. Това е за мен... Казах, тук проблема наистина е 200 годишен. Това хич не е шега. Изобщо не е шега. Спомниш си просто тезата ти. Да, защото всеки, който е чел писмата и статиите на Раковски по темата, е наясно от кога датира заливането на българското население с фалшива проруска пропаганда. В буквалния смисъл на 200 години е тая пропаганда. От началото на 19 век. 21 век сме вече. Да, говориме на 21, да. Говориме за създаването на първата българска легия и защо тя е разтурена, първата българска легия. Втората българска легия, какво се случва с нея? Освобождението на Сърбия, къде се намира в тая граница между първата и втората българска легия? Защо сръбското правителство от поддръжник смисъл, то е създадено благодарение на българската легия и изведнъж разпорежда нейното разпускане? Смисъл, цялата тая история започва наистина руската пропаганда да работи на България на територията на Балканския полуостров тогава, когато им е било цел да имат излъз на проливите. Тези цели вече са отпаднали, но те исторически не са им необходими. Целта на сегашната руска империя каква е? Освен, разбира се, да си вземе една част от Украина, която си една убила, че си е тяхна. Съвсем очевидно е да не си изпусне икономическото влияние в тази част на света, защото Европа, Европейския съюз продължава да бъде оня половин златен милиард, който е най-платежоспособното население на планетата. Така че интересите на Русия в България, те не са променени икономически от преди войната. Те са същите, каквито бяха и преди 10, и преди 15, и преди 50 години. Какъв е интересът на Русия България в момента да е подчинена на руската пропаганда? Факта, че през България тече турски поток, който снабдява другите проруски правителства в Европа. Конкретно Унгария имам предвид. Целта беше да бъде не само Унгария, да е и Италия, да е и Австрия. Австрия и Италия, те се казва, едва ли не по случайност отпаднаха от този проект почти в последния момент. Само защото... Много бяха, да. Да, бяха много близо. За така непосредствена Италия големи очаквания възлагаше проруската част от човечеството на тази Мелони, Джорджа Мелони. Тя пък взе, че ги изненада, нали? Подведе ги. Излъга ги жената. Още преди 3-4 години, когато имаше същите мерации, там поредното националистическо италианско правителство, което беше и проруско, както изненада повечето, изненада, не така кавички, повечето европейски националистически правителства явяват и проруски. Бягаме, нали, от основната тема, отклоняваме се. Това са важни отклонения, важни странични такива, sideways, нали, но се връщам към основната тема, да започнахме с нея, да завършим с нея разговора. Господин Божков, черепа, каза, че аз го споменах в началото, мисля, сега ще ти подавам топката да го коментираш и да отговориш, защото моите спомени сякаш се разминават с спомените на господин Божков и почвам да се съмнявам, че така необходимо е един от двама ни да Гинко Билоба да потърси, нали? А пък аз струва ми се по-малко имам нужда, така мисля. Та, той каза, че след неговото интервю преди 4 години, мисля, че каза точното странно, нали, странно така число употреби, но да речем, не бърка той, аз бъркам. Преди 4 години протестите били започнали с негово интервю за BTV, ако не греша, в което той заговори за хунтата и за мафията. Пък аз си спомням, че три неща се случиха. Боец със сигурност, Христо Иванов и приятели на Росенец и прокуратурата в президентството. Конкуренцията между тези три, нали, фактора. Кой е първи, кой е втори, за мен не е важно. Това беше едно интересно явление. Нали? Отприщи се наистина за пореден път в България така енергия обществена, която очевидно все още, нали, променя някакви неща в обществото. Но господин Черепа казва, аз, говорейки, заговаряйки за хунта, предизвиках, нали, твоят проблем, не проблема, коментар на комуникационната стратегия на господин
Бошков. Това е много слаба, много слаба теза, откровено казано. Тя нямам представа дори към кого е насочена в България, защото тя залага на някаква странна амнезия, която трябва да е обхванала над 60-70% от населението на България. На практика е невъзможно чак толкова много хора да забравят какво се е случило от 20-та година. Все пак да не забравяме, че БОЕЦ е организация на 10 години. Ние 10 години не сме си променили говоренето. 10 години казваме едно и също нещо. Че в управлението на такива, на Борисов и такива като Борисов, че схемата, която сме кръстили на името на модела Борисов и модела Пеевски, модела кой, ако си спомнеш Да. откъде е тръгна цялата история 2013 годината, БОЕЦ е създаден заради протести срещу Орешарски, но в последствие в крайна сметка се обърна срещу следващото правителство съвършено логично, защото съвършено логично, както и сега, правителството на Борисов не направи нищо, как да кажа, да накаже, образно казано накаже, онова, което се случи по времето на Орешарски, така както първото правителство на Борисов не направи абсолютно нищо, за да въздаде справедливост за заменките, пословите заменки, благодарение на Да. които Това и също го забравят антикорупционното хората, да. говорене, разбира се, антикорупционното говорене на Борисов и на ГЕРБ, те дойдоха на власт през далечната вече 2009 година. Тоест всичките тези неща, добре, да речеме, че някакъв процент от хората ги забравят, но в крайна сметка те остават на подсъзнателно ниво и да се казва информацията е там, само да дръпнеш чекмеджето и пада цялата информация върху тебе. Така че този начин на говорене на Божков не е нищо друго, освен някаква поза, някакъв странен фасон. И до някъде, ако питаш мен, опит да дискредитира спонтанните граждански протести през 2020 година, защото той не е за първи път опитва да прави нещо такова. Той дори през самата 2020 година, ако си спомнеш, беше умишлено пуснал според мен в публичното пространство, че бил изпратил 10 000 души на някакъв протест, на Да. който аз бях и там бяхме 2000 души. Нямам представа къде са били неговите 10, но ако е платил на някого за 10 000 души, Да суи си си е дал потърси парите и парите, да, отидал. да си потърси парите, Суи си да. е дал парите. Нямаше 10 000 души. Имаше 10 момчета, които се появиха някъде, да са били 100, някъде около 11 часа и свършиха една камара с олуми. Ако си спомнеш, това беше случай с хвърлените коктейли Молотов, които за малко да подпалят входа на партийния дом откъм Да, имаше триъгълника на наистина такъв Ларото. Имаш, инцидент, ти да. помниш ти този инцидент. Това беше тази вечер. И следващия път, когато се появиха някакви такива организирани странни момченца, отново някъде около 11, беше при първата блокада на БНТ. Когато вътре беше госпожа Дариткова, ако не се лъжа, и още някой от ГЕРБ, и Панорама. Нали, ние бяхме там, боеци, може би още около 1000 човека от Орлов мост, протеста на Орлов мост. В 11 часа дойдоха някакви момчета и започнаха да вършат някакви странни неща. Нали, между другото, имаме даже и снимки от тези хора. Тези хора никога не сме ги виждали нито преди това, нито след това. Но реално те свършиха доста глупости същата вечер. Така А ако че, ако влезем. за това нещо е давал пари, съжалявам, аз това не му викам протест. За мен това си е шпиц команда, да знам как да го нарека. Ако влезем в роли, ти си главен редактор, аз съм дежурен редактор и имаме съобщение, покана. Уважаеми колеги, господин Бошков ще направи пресконференция по видеовръзка от дома си, където е в условията на домашен арест. Ще отразим ли това събитие? Защо? Самият той го каза днес, нали, защо задавам въпроса. Самият той днес отговори на, мисля, че Мирлюба Бенатова, между другото, поздравления за нея. Според мен тя беше смисленото присъствие журналистическо на тази пресконференция, нали, бяха нейните въпроси. Успя да го така, постави така да се чувства неудобно и каза, ама нали се разбрахме по два въпроса само и тя му казва, да, ама нали, вие казахте току-що, че колкото иска, който иска да пита, На докато ваше искат, нали. разположение На съм, ваше другото разположение съм. изречение Точно беше така, да. това. Това беше изречението, да, на ваше разположение съм. Да. Та мисълта ми, връщам се към сюжета. И той каза две неща. Първо каза, не мога да говоря за нещата, за които съм разпитван в България, защото съм подписал, че няма да разгласявам. Второ, не мога да говоря за нещата, които съм казал пред американско следствие, защото и при тях съм подписал, нали, че няма да разгласявам какво съм говорил. Аз съм тук, за да ви кажа, че идвам за да оправя България. Чакайте ме, идвам, Борисов е враг. Какво ще кажеш ти, нали, на летучката? Трябва ли да се отрази и какво да се отрази? Какъв въпрос? В предварителни условия беше, нали, колеги, подгответе по два въпроса, нали, за да тече по-оперативно и по-функционално да бъде събитието. С кои два въпроса ще изпратиме репортера на контракоментар?
При положение, че госпожо той не може главен да редактор. за нищо от това, което ги, би ме заинтересувало мене, той не може да ми каже дали наистина участва в тази организирана престъпна група, за която ние сме подавали сигнал като организация. Той не може да ми каже нищо от това, което е говорил, нито пред американци, нито пред българите. Т.е. какво да го питам аз? Как беше полета обратно от Дубай? Как се пътува в първа класа, примерно, да. Как беше тя някаква дубайска лоукост компания? Как беше, нали, това там? Какво друго да го питам? Аз, честно казвам, не се интересувам от неговия политически проект и този политически проект дори не е новина, защото той не е от сега. Той е политически проект вече на 3 години. Той съществува от 2020 да, от 21, година. Т.е. там новина няма. Освен това, няма новина в това, че той смята, че Борисов е хунта и че е вреден за България. То това не е новина за никой от държавата, според мен. Това ще е странно. Наистина, бих го пуснала в новините като куриоз, но не бих му дала първо-второ. До шесто това, заглавие, което казваш, нали, това е, ние говорим на един език, нали, с теб по този въпрос, със сигурност, но ми се иска да приобщим и аудиторията на контракоментар към разсъжденията ни в тази връзка. Това обаче, което казваш, и в някаква степен и аз го мисля, то, за съжаление, повдига въпроса защо изобщо тези журналисти бяха там. И това не искам да е плюене просто, нали, по гилдията, защото не е fair play, нали, да казваш, нали, всички вие сте буклуци, нали, аз съм най-добрия. Нали. Но защо всъщност аз се замислих сериозно дали да не изпратя имейл да поискам да акредитация, нали, да присъствам. Но се замислих също така, че всъщност какво мога да чуя, какво мога да кажа и дали просто с присъствието си и с евентуалното отразяване няма да допринеса. Yeah. Точно това ми е въпросът към теб. И понеже той ще, и той говори само на псевдо-параполитически теми, защото той реално политически теми не сяга. Само параполитически теми. Да. На практика го легитимираш като политически субект. Такъв той не е. Той е юридически обект. Не е субект. Да, правен обект. Обект на преследване, да, той е правен обект. Обект на преследване. Но не политически субект, да. Това ми харесва да. Също. Да. Тоест, ние му даваме, нали, изпращайки там репортери, ние му даваме оръжие да твърди, че преследванията срещу него са политически мотивирани. Което не е вярно. Той това каза на практика, да. Да, да, разбира се, че не така. В прав текст, нали, но посланието е, че неговият чист и свят бизнес, нали, е мафията го ударила. И той идва тук да се бори с мафията. Чудеса от храброст. Приключваме точно с този въпрос. Понеже той е продължение, през няколко епизода се прехвърля. Героите с прякори. Някой от тях блаженно почиваш. Да, кратък. Кратък и недвусмислен отговор. Весислава Танчева, комуникационен експерт в контракоментар. Всъщност, преди да го закрием наистина, аз през цялото време, докато си говорим, си мисля за заглавие на този епизод — информационна хигиена. Ако трябва да го обобщиш, нали, в края на разговора, има ли нужда от такава и какво означава информационна хигиена в конкретно българския гео- и вътрешно-политически контекст? Информационната хигиена зависи от това доколко едно общество и доколко потребителите на информация са способни да разсъждават критично. Критичното мислене е онова, което ни превръща не в прости попивателни на фалшиви или истински, няма значение какви, а в хора, които са способни да преработват информация, да извличат от нея реалността, да я сравняват с такава, каквато им е известна, и в крайна сметка да формират мнение на база на лична информация. Критичното мислене в България е на санитарен, ама подсанитарен минимум, според мен. Дължи се на много различни фактори, и мисля, че сме ги изговаряли даже и с тебе в предишен разговор. Първо, на първо, начинът, по който ние възпитаваме децата в нашите семейства, ги лишава от способността да раздават свободно въпроси тогава, когато имат нужда от тях. Образованието ни довършва този процес, ама го довършва по брутален начин, като чисто и просто превръща децата в повтарящи факти, които са им известни, и решаващи тестове с три възможни отговора. Тоест, отново разчитаме предимно на паметта, в някои случаи буквално на зрителната памет на децата, да оцелят правилния въпрос. И ние не ги учим нито в семейства си. Голяма част от българите ги учат просто да слушат, да папкат, да спинкат и да са добре. А в училище ги лишаваме от възможността да се научат да мислят и да търсят информация. Това ги превръща в изключително меки мишени за всяка форма на дезинформация, фалшиви новини и пропаганда. За съжаление, медийното пространство в България
окончателно слага точка на този процес с парцелирането си, нещо, което също сме говорили с теб. Парцелирането на големите национални медии, които на практика разпространяват информация, която е в полза само на техните собственици, на съдружниците на техните собственици, на политическите лица, които са съдружни на техните собственици, превръща и националните ни медии в разпространители на контролирана информация. Дори да не е, както казахме, фалшива новина, тя е контролирана информация. И за сега отново ще го кажа като призив към тези, които те гледат, знам, че са много. Мислете критично. Каквото и да чуете, не вярвайте априори, който и да ви го казва. Най-добрият ви, как да кажа, най-човека, на когото симпатизирате в политиката и в журналистиката, каквото и да чуете, мислете критично, направете проверка, вижте в Google, вижте в Википедия, в публично достъпни източници, които са видени на всеки телефон. Можете да влезете и да разберете какво ви казва този човек, лъжи ли ви или не. И вече, ако имате някакви съмнения по въпроса, тогава се заровете в темата. Ще видите, че дори българските медии, волно или неволно, с източници на прекалено голямо количество неточна и манипулирана информация. А, между другото, като казахме неточна и манипулирана информация, забелязвам, че в последния един месец рекламните блокове на националните телевизии изобилстват от реклами на европроекти. Помниш ли кога беше последния път, когато така отново бяха ни заляли реклами на резултати от европроекти? Второто правителство на Борисов. 15-16 година, малко преди да изберем третото през 17-та. Е, сега е четвъртото с участието на ГЕРБ, така че през две, нали, е дошло му е през времето. През две върви, дошло му е времето. Единица нула, единица нула, сега сме пак на единицата, да. Отново държавата разкешва на националните телевизии огромни суми за реклама. Това означава. Това казвам. Това означава, че за да не си загубят тези суми, които в онази година, за която говорим сега, бяха стигнали гигантския размер от близо за някои телевизии 2/3 от приходите, за други около 30%. Това е огромна част. Това са така наречените, какво беше, комуникационна стратегия или какво беше, информационна, договори за комуникационна, не знам какво си. Да. Точно така. Това са наистина големи част, огромна част от парите, които дадени в медии се издържат, това число и националните телевизии, даже предимно би казала телевизията с национален обхват. Така че внимавайте, драги зрители, гледайте къде се насочват държавните пари в момента. Те не са толкова държавни, те са от европроекти, т.е. Европа плаща да ви дезинформира. Това е куриоза, това е перверзията на ситуацията. Ама тя не плаща за дезинформация. Тя плаща за реална, обективна информация, но минавайки през нашите властови центрове, се трансформира в не до там. Резултатът от предишното наливане на пари през еврофондове към националните телевизии беше абсолютно безкритичното отразяване на това, което правителството Борисов 2 и началото на Борисов 3 направиха. Тоест, абсолютно безкритично отношение към всякаква форма на корупция, към всякаква форма на престъпление повдигаш за държавно и недържавно участие. В края на разговора повдигаш много интересна тема. Да, със сигурност ще поговорим и off the record с теб, ще поговорим и един епизод, най-малко един, нали, нарочно посветен на тази тема ще направим. С теб може да го продължим коментара, с някой икономист или някой, който разбира от финанси повече от мен, защото това е важна тема наистина. Логически е точно така. Предишния път това беше проблема и всички гледахме ни таблици, аз дори съм коментирал ни таблици с това колко пари по договори за информационно обслужване са отишли от медии, от държавата, министерството. Десетки милиони за всичките години са стотици милиони. Да, да, така е. При това са към избрани медии, не са към всички медии. Нали? Естествено, че към избрани. Естествено, че към избрани, така е, да. Да, добре, наистина ти благодаря за този разговор. Според мен се получи достатъчно ясния, категоричен и съдържателен обзор на комуникационните събития, които се случват около нас и най-вече на начина, по който те достигат до нас и това, което не достига до нас. Благодаря ти за това участие. Весислава Танчева, комуникационна експерт в Контракоментар по темата за комуникационната или информационната хигиена. Благодаря ти много. Лек остатък от деня. Чао. Също добро. Това беше днешният епизод с Весислава. Искрено се надявам, че за вас беше точно толкова информативен, колкото и за мен. Това беше целта в крайна сметка. Аз да стигна до повече хора епизода на Контракоментар, разбира се, вие бъдете активни. Само вие може да направите така, че Контракоментар да стане по-популярен сред повече хора, тъй като вашата активност, абонамент, лайк, споделяне, коментар, както прецените,
подсказва на YouTube, че трябва да предлага съдържанието на хора, които още не са стигли до контракоментар. Подкрепата ви е важна. Аз съм ви благодарен за тази подкрепа, тъй като проектът не изчезва благодарение на нея. Начините за подкрепа съм ги изброил в описанието под видеото. И разбира се, ако искате да прекарате час или два в приятно занимание, разгледайте програмата на Културния център G8, място за независимо европейско художествено кино. В момента тече етнофестивала ОКО. Таня Станева е негов организатор. Може да си изберете и филм от така, програмата на кинофестивала, етнографско кино ОКО. Ето ги G8, пишете техния сайт, разгледайте ги и през това време може да разцъкате лайкове, споделяне, каквото прецените. G8. Това беше епизода за днес. Благодаря ви за това, че бяхме заедно с мен и с моя събеседник и ваш гост тази вечер, Весислава Танчева. Ще се видим утре с поредния епизод и с поредния гост в Контракоментар. Всичко най-добро ви пожелавам. Лека вечер и късмет.